Здравейте, днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето, знаете ли, ще представим трансформираща бебешка кошара. Hello, today in our baby care info blog, did you know? I will present you a convertible baby bed. Снабдена е с малка ракла. It is equipped with a small chest. Има 3 малки чекмеджета. It has 3 small drawers. Още 2 големи чекмеджета за по-лесно организиране на бебешките дрежки и вещи. 2 more big drawers for better baby goods organization. Включен е люлещ механизъм с възможност за застопоряване. A swing mechanism with a locking option is available. 3 нива на матрака. 3 mattress pad levels. Комбинирайте с избран от вас бебешки матрак и бебешки спален комплект. Combine with a baby mattress of your choice and a baby sleeping bed set.